това предаване ще припомня основните принципи на икономиката. Ще предупреждава до какво може да доведе тяхното пренебрегване. Ще изважда на показ основните икономически заблуди. Ще разкрива дългосрочните резултати от всяко икономическо действие или политическа програма и техните последици за цялото общество. Защото икономиката лично ни засяга. Вие гледате телевизия България Онер и слушате радио България Онер. Аз съм Калин Манолов. Дами и господа, добър вечер. Започва видимо и невидимо предаването за макроикономика, в което днес ще обсъждаме съдбата на еврото. Не сме единствени. След месеци инфарктни срещи на най-високо правителствено и държавно ниво, на 27 октомври, след целодневни тежки преговори, Европейския съвет сключи дългоочакваната сделка за спасяването на еврото и Гърция. Водещи частни банкери от еврозоната, държавни глави, централни банкери и ръководството на Международния валутен фонд търсиха начин да се излезе от развиващите се вече две години спирали и проблеми, които заплашват да провалят проекта за единната европейска валута. Резултатът от срещата е известен. Лидерите на еврозоната постигнаха споразумение с частните банкери и застрахователи да приемат отписване на половината от правителствения дълг на Гърция. Решиха да бъде увеличен и оптимизиран и фонда за финансова стабилност от 440 милиарда на около 1 трилион евро, а банките в Европа да бъдат рекапитализирани с около 106 милиарда евро. Беше приета също и програма за връщане на доверието към банковия сектор до юни 2012 година, като също беше поет безапелационен, но все още неясен във времето ангажимент за фискална дисциплина и ускоряване на структурните реформи за икономически растеж и заетост. Реакциите на това решение вече също са ясни. Повечето медии говорят за надминати очаквания, пазарите като цяло отчетаха повишения миналата сряда, еврото поскъпна спрямо долара, цената на златото също се повиши. Наясно обаче остава бъдещето, както на еврото, така и на целия Европейски съюз. За това и за последствията за България ще говорим в днешното ни предаване. Може ли еврозоната да бъде спасена? Наши гости са Лъчезар Богданов, управляващ съдружник в изследователската компания Industry Watch, и доктор Веселин Пасев, доктор по икономика, преподавател в Университета за национално и световно стопанство. Как България стигна на еврото? Следва кратка хронология в началото на нашия разговор. Европейският икономически и паричен съюз, така наречената еврозона, е споразумение между участващите в Европейския съюз европейски народи за споделяне на единна валута и единна икономическа политика с определени условия на фискална отговорност. В момента Европейския съюз има 27 страни членки с различна степен на интеграция. 17 държави членки на Европейския съюз са приели еврото. Обединеното кралство Дания и Швеция нямат такива непосредствени планове, а 7 други държави членки са в различни етапи на приемането му. Началото полага Жак Делор, френски социалист, председател на Европейската комисия от 1985 до 1995 година. Една от дългосрочните цели на единният европейски акт от 1986 година е общата валута. През 1987 година Хелмут Шмидт, социал-демократ и бивш канцлер на Германия, и Валери Жискар Дестен, бивш президент на Франция, основават лобистката група Асоциация за парично обединение на Европа. Скоро след това големи немски компании като Volkswagen, Daimler Benz, Commerzbank, Deutsche Bank и Dresdner Bank стават членове на асоциацията. През април 1989 година излиза така нареченият доклад Делор, тристепенен план за въвеждане на еврото. Това е повратната точка. На срещата на върха в Рим през декември 1990 година, т.е. два месеца след обединяването на Германия, този план е прият официално въз основа на дългосрочните цели, определени от единния европейски акт. Първият етап започва да се осъществява през юли 1990 година с засилването на икономическата и монетарна координация. Контролът върху разменните курсове е премахнат и общият пазар става факт. През януари 1990 година Хелмут Кол се съгласява с Митеран да одобри единната валута, макар че банкерите от Бундесбанк я смятат за нежелателна в близко бъдеще. Бундесбанк подкрепя валутната конкуренция в Европейската общност или в крайен случай лансираната от британския премиер по това време Джон Мейджър концепция за ЕКЮ-то.
В Европейския съюз да има 13 валути, като всички те се приемат като законно платежно средство. Но германското правителство отхвърля британското предложение за свободен пазар. То предпочита социалистическото предложение за единна фактическа валута в Европа. Политическата воля в полза на единната валута е изразена в договора от Маастрихт, подписан на 9 и 10 декември 1991 година. Кол се дистанцира от идеята за политическо обединение, но прави стъпката към паричен съюз като жертва марката. Договорът от Маастрихт фиксира и датата за въвеждане на единната валута 1 януари 1999 година. На 1 януари 1997 година е установена законовата рамка за еврото и Европейската централна банка. Участниците в зоната и монетарните инструменти на Европейската централна банка са определени в началото на 1998 година. През следващата 1999 155 германски професори по икономика безуспешно настояват за отлагане на валутния съюз, защото структурите на европейските страни са твърде различни, за да бъде такъв съюз стабилен. От своя страна, специалисти от Бундесбанк твърдят, че общата валута трябва да е цел, а не средство на икономическата интеграция. Независимо от всичко, официалното въвеждане на еврото започва на 1 януари 1999 година. Валутните курсове между валутите на страните участнички са фиксирани. Две години по-късно еврото реално се превръща в обща европейска валута. Вие сте с предаването Видимо и невидимо. Аз съм Калин Манолов. С днешните ни гости Лъчезар Богданов и доктор Веселин Пасев обсъждаме възможните или невъзможни начини еврозоната да бъде спасена. Нека чуем първо мнението на Лъчезар Богданов. Здравейте. Добър вечер. Ами, темата явно е много дълга, но за да кажем дали ще е спасена еврозоната, трябва да кажем как, в какъв вид дали ще бъде спасена. Според мен не може да бъде спасена във варианта, в който функционираше до момента, а именно всяка страна има абсолютно независима фискална политика, харчи както намери за добре и след това разчита другите страни да я спасяват и да покриват загубите и съответно да спасяват и банковия сектор. В този вид втори път няма да се случи развитие. Така че сегашната конструкция очевидно не работи. Това не означава, че не може да има няколко страни да имат да споделят обща валута. Фалшиви ли бяха фанфарите в края на октомври тогава? Не бяха фалшиви по никакъв начин, защото целта на всички тези срещи в момента не е да върнат положението, или поне според мен такава не е целта, и не е със сигурност целта, например, на страни като Финландия, Холандия, Германия, Австрия. Със сигурност не е целта да върнат статуквото, каквото беше към 2000-та година и да се повтори това десетилетие на безобразие. Целта е да се намери работещ вариант от тук на сетне едно и второ да се, както се казва, разпределят загубите. Тоест има загуби, трябва да се разберат помежду си кой и как да ги поеме. Това е според мен сделката, която всъщност се проточва вече с доста 3 месечи и според мен за пореден път ще се окаже, че не е съвсем окончателно. А възможно ли е всъщност изобщо такъв тип сделка? Напълно е възможна до момента в... Тоест ще е възможна сделка в момента, в който всички страни, разбира се, техните политически елити приемат, че тази конструкция, която работеше до преди 2 години, не може да продължи да работи по този начин. Тоест ще трябва да има друг вид политика, друг вид дисциплина, друг вид действие от страна на правителството. Ако това се приеме и ако се приеме, че има загуби, наистина трябва някой да пострада, някой трябва да плати сметката, вече е възможна сделка. До момента, според мен, дълго време се отричаше изобщо, че има проблем. Тоест всичко се отдаваше на някакви временни явления, някакви лоши спекуланти, които се появили от някъде и така. Нали, направили са нещо злонамерено и едва ли не след няколко месеца нещата ще се върнат по-старому. Мисля, че вече се осъзнава, че това не е така, че наистина има проблем и той трябва да бъде решен, трябва да се промени начинът, по който се водят политики и трябва да се плати сметка. В каква посока ги виждат тези нови видове политики? И вървят ли те в комплект с нови политически лидери? Със сигурност. Вероятно това ще се наложи да се случи. Все още е отворен въпросът дали ще се върви в посока фискална централизация или ще се върви в посока
самостоятелно управление на икономиките и на финансите, но при твърди ограничения и твърди правила. Това за сега е неясно. Като че ли обаче, и това може би е напълно логично, правилата ще диктуват тези, които имат нещо в кесията и тези, които могат да се оправят сами в момента, а не тези, които са фалирали, тези, които имат нужда от помощ. На две скорости ли е вече Европа? За икономически растеж или за нещо друго? Защото това е много, много важно разграничение. В Европа растат тези икономики, които преди години осъзнаха, че шансовете за просперитет са наистина в това да се състезаваш в една глобална икономика, да предлагаш продукт, който хората искат, да го правиш с технологии, с знания, с умения, с инвестиции, с иновации. Тези икономики се вижда за последните 10 години, че растат и продължиха да растат и след кризата. Имаше икономики, които мислиха, че могат да растат с пари на заем, с харчове вътрешни, с кредити за коли, за жилища, за мебели, нали, за телевизори. Видя се при тях, че те са в момента фалирали, при тях няма растеж и вероятно дълго време това няма. Това са южноевропейските. И не всички южноевропейски, но да, повечето южноевропейски. Пикс, така наречени. Да, именно. Това е всъщност показва, нали, какъв е начинът да се расте. Т.е. те трябва да реформират по такъв начин вътрешната си политика, че икономиките да станат по-конкурентно. А има ли образец на тази реформа вътре в рамките на Европейския съюз? Има образец. Германия още, когато изпадна в рецесия 2001-2002-2003, се принуди да направи някои реформи на трудовия пазар, на пенсионната реформа и виждаме, че Германия по-бързо излезе от кризата. Виждаме други страни, като Швеция, които след банковите си проблеми през 90-те заложих на една по-голяма дисциплина в финансовия сектор, известно намаляване на данъците, реформи в социалните системи, по-гъвкав трудов пазар. Дания също такъв пример, Естония, Австрия. Тоест страните, които дори преди кризата имаха по-благоразумна политика, повече отвореност към инвеститорите, повече отвореност към пазара, всъщност, разбира се, пострадаха от кризата, но след това си стъпиха на краката. Всъщност най-големия проблем на еврозоната и на цели европейски съюз в момента гръцкия дълг ли е или възможните негови повторения в Италия и Испания, да кажем, или изобщо нуждата от нова структура на цялата европейска... Не, значи това е само, както се казва, демоверсия, само първи прочит на това какво може да се случи. Голямото изпитание е модела, на който имахме дълги години, не само, разбира се, в Европа, но и в Съединените щати, основан на значително разширяване на публичния сектор, значително разширяване на социалната държава, най-общо казано, с пари на заем. И, разбира се, значително разширяване и на частното потребление с пари на заем. Този модел е на изпитание. И всъщност ние си говорим за кризата в Гърция, но всъщност се сещаме за Франция и Германия. Германия също е в нарушение между другото на пакта за стабилност и на маастрихтските критерии. Три пъти поред даже го направи. Значи, тя, освен дефицита, има и твърде висок дълг. Така че големият проблем е, че цялата развита част от Европа, Западна Европа, е свръхзадлъжняла. Голяма част от техния бизнес е свикнал да работи и да печели, продавайки стоки, разчитайки на това, че хората ще взимат нови и нови кредити, за да купуват нови и нови стоки. Например, автомобили, например, мебели, например, жилища и така нататък. Тоест, този модел на икономическо развитие на изпитание, всъщност, той трябва да се промени, да се преструктурира по някакъв начин, ако не иска цяла Европа да изпадне в една дълга, трайна рецесия. Благодаря уводния коментар на Лъчезар Богомов. Чухме го сега. Сега е ред на доктор Веселин Пасев. Вашето мнение, начало, кратка ви отговор, може ли да бъде спасена еврозоната? Аз мисля, че доста трудни години очакват Европейския съюз и специално еврозоната. И причината е една така доста проста причина. Еврото е една, може да кажем, валута експеримент. Аз съм твърдо убеден, че страни с толкова различни икономически параметри, каквито бяха в началото и все още са, с толкова различен менталитет, бизнес среда, култура, направене на бизнес и така нататък, се свързаха с една единствена валута и националните различия, националните проблеми, ежедневни, икономически и други,
отвлякоха вниманието на европейските икономисти, на факторите, които движат важните политически решения, свързани с икономиката, от това да се следи поведението на тази валута. Всяка една страна изключително отговорно се отнася към курса на своята валута, към поведението и спрямо реакциите на пазара. България, разбира се, е една от малкото страни, която не прави това и не наблюдава тези неща, тъй като ние си имаме едно дежурно обяснение, всичко е окей, защото сме във валутен борд и не можем да водим такава политика. Но изключително важен проблем е и е това, което постигна, значи, и Турция, и Китай. Турция стана Китай на Европа. Това е една умела валутна политика, едно непрекъснато следение на валутния курс, непрекъснато въздействие, управление от страна на централните банки на тези страни на този валутен курс. И в това, в тази силно конкурентна среда, притисната както от конкуренция в извън финансовия сектор, чисто производствена и индустриална, Европа се оказа и в една конкуренция на другите валути и тя, за съжаление, тази валута обща нямаше този поглед, за който стана дума и преди малко, за което колегата Богданов говори, че няма този единен поглед и това единно управление и прогнозиране на процесите, които се случват с тази валута. Но тя има ролята на една имитираща банка, на една банка, която би могла да играе такава роля за една страна или за, нека да кажем, 2-3 страни. За 27 Германия. Не може, така. Но за тези 17, които, пак казвам, бяха толкова различни, така че тази валута беше обречена на неуспех. И от гледна Еврото точка... Еврото тръгна много добре първите 2-3 години, спомните. Да, но за кратък период виждате последствията в Гърция и в другите страни. И не случайно Англия, която е родината на всички финансови инструменти през последните, нека да кажем, 250 години и всички така нововведения в последствие и Съединените щати, нововведения в финансовия бизнес, финансовите пазари, не случайно тя постъпи по-консервативно и се отдръпна от участие в тази обща валута. И Чехия, защото... и Полша от нашите най-близки така, по развитие и степен и историческа съдба страни също не са... Значи, чехите имат едно... В момента имат специална секция към тяхното правителство, създадено от, мисля, че от 4 години, ако не греша, която следи и анализира именно проблемите на поведението на еврото. И чехите са много критични към това избързване. И аз лично бях изключително много учуден, когато министър Дянков напираше да влизаме в еврото. И ние мисля, че също вече забавихме темпото. Безусловно, в момента отдавна изобщо не е подходящ, твърдо не е подходящ. Но, що се касае до другите проблеми, аз мисля, че тези проблеми с еврото излязоха в момента с такава острота, защото се появи световната икономическа криза. Те, вероятно, пак ще да се стигне до тях, но в по-късен етап. Просто кризата, тежката рецесия, световното забавяне, изкара на преден план тези въпроси в много по-остро и в много по... така... В момент, в който... много от страните имаха други икономически проблеми. Нека на това място да ви попитам, защото ми се струва важно. Не е ли всъщност самото въвеждане на еврото една от причините за толкова тежката европейска криза? Това също струваше много, самото въвеждане на еврото. И то се плаща с годините. Разбира се, аз... Както и присъединяването на новите 10 страни, всичко това са два огромни процеса, които струват много милиарди. Когато човек въвежда дадена валута, той не я въвежда просто самоцелно. Ако се върнем, когато България, освободената България 1878 година е решавала 3 години дали да въведе нова валута лев или да запази старата турска лира, какви дебати са водени, за съжаление, нашите икономисти забравиха тия неща, имаме много какво да се учим. Изключително важни и съществени анализи и дебати са направени
имало е привърженици на едната и на другата теза, но накрая, когато се приема лева през 1881 година, за съжаление, нашата Централна банка не отбеляза 130 годишни, но това е много интересно събитие. Лева се приема не просто като една национална валута, а влизаме в един латински монетен съюз и влизаме в един своеобразен европейски съюз тогава. И лева се обменя свободно едно към едно с френския франк, който е валута на международните плащания и така. Разбира се. Няма значение какви са условията. Въпросът е, че нашите политици тогава и нашите икономисти са взели правилното решение. И както виждаме, тази валута съществува и до ден днешен. Значи правилно, не случайно, ако ви разбирам, правилното решение е вътре в Евросъюза, но вън от еврозоната. Така ли? Не, не. Еврото е въведено, то не може да се ликвидира с лека ръка. Въпросът е това, за което стана дума до сега. Въпросът е по този начин, като всяка страна има отделна политика и никой не се интересува от това какво става с еврото, а всеки се интересува от своята икономика, по този начин тази валута няма бъдеще. Вие сами казахте, че това също е един политически проект. Въвеждането разбира се, на еврото. Разбира значи, се. То е етап от следващи политически действия, които водят до една европейска държава в нечия за визия. За съжаление, вероятно. Вижте, за съжаление, за мое лично така съжаление, политиците започнаха да играят все по-голяма роля в тези процеси и за мен това никак не е добре, защото ние по 100 пъти на ден чуваме Меркел и Саркози и не чуваме мнението на някакви икономисти, които на времето изведоха до страни отличници Полша, Чехия, като Балцерович, Вацлав Клаус и така нататък. Тоест, в момента, за съжаление, проблемите на еврото са по-скоро политически. Бъдещите решения ще се вземат по-скоро от политици. Аз не виждам предложения някакви от банкери, от икономисти. А тези предложения трябва да дойдат. По простата причина, че не може еврото така безотговорно, както до сега, да си плува свободно, да се знае, че в 17 страни се прилага, но да не се, нали, да се остави на пазарите единствено, да го движат по течението или така по най-лекия начин. Вижда се, че в една Турция по 3 пъти, 4 пъти годишно съвета, който е към президента, се събира за валутния курс. Вижда се какво става в Япония сиената. Вижда се как Китай от години води упорита борба с щатите за своята валута и как я поддържа подценена. Виждаме как предишният президент Буш в продължение на 2.5 години държаха долара на изключително ниски нива и така нататък. Тоест, борбата на международния пазар чрез валутните курсове, чрез валутните операции е една изключително важна в момента предпоставка в тази конкурентна борба. И ако се остави така, както до този момент на европейските страни да се води една разпокъсана такава политика, икономическа, без да има грижа за съдбата и за поведението, ежедневното и колебанията и сферите на влияние и възможностите на тази валута, просто нещата няма да вървят добре за европейската икономика. Като точно ще вървят, ще разберем в пряк диалог между нашите гости днес доктор Веселин Пасъв и Лъчезар Богданов, но преди това да чуем коментара на колегата Красимир Лаков. Най-голямата гордост на интегрирана Европа, общата валута, се оказа и най-голямата и слабост. Трябва да се каже обаче, че това не е някаква изненада и нещо неочаквано. От една страна, създаването на еврото трябваше да бъде върха на обединена Европа, мечтата на поколения граждани на Стария континент за мир, демокрация и просперитет. От друга страна обаче, архитектите на еврото, запленени от тази идея за единна валута, пренебрегваха очаквани и предвидими трудности, за които се говореше още в края на миналия век, че и преди това. Предимствата на общата валута са ясни. Няма обмен на валута в рамките на Съюза, няма валутни загуби заради курсове на валутите при външна търговия. В същото време общата валута повишава чувството за единение в обединена Европа. Подобни валутни съюзи обаче неизбежно имат и някои недостатъци. Конкретно в случая с Европа става въпрос за липсващите институции, които могат да направят общата валута работеща, както и за това, че всяка страна, влизаща във валутния съюз, губи и част от възможностите за управление на своята икономика. Ще ми се да ви кажа един пример
за нобелиста Пол Кругър, който дава интересен и много показателен пример, свързан с Испания в един от своите анализи напоследък за проблемите на еврото. Заради бумът в строителството преди няколко години там, заплатите и цените се повишават рязко, търсенето на кредити също. При спукването на балона, за да се възстанови равновесието в икономическата система, тези цени на труда, на стоките, на парите трябва да се върнат на нормалните си равнища. Това означава да се намалят заплатите и цените, а при кредитите да се върне доверието на кредиторите. И трите неща обаче са доста трудно осъществими. Малко правителство биха се нагърбили с тежката задача да намалят заплатите по един или друг начин. Това сега се вижда много ясно и в Гърция. Ако Испания обаче, казва Кругър, имаше собствена валута, това намаляване нямаше да се наложи. Тогава тя можеше просто да девалвира валутата си, да намали стойността и спрямо другите валути и това, де-факто, щеше да има ефекта на намаление на заплатите. Това, според него, е един от недостатъците. Загуба на някои много важни регулаторни механизми при съществуването на обща валута. Друг също толкова важен недостатък беше известен още от времето на създаването на общата валута. Тя не може да бъде ефективно работеща заради факта, че Европа не е интегрирана фискално. Всяка от страните с обща валута има различни подходи в фискалната област и още нещо. В първите години на създаване на Европейския съюз страните в него имаха относително но и също равнище на икономическо развитие. Постепенно обаче през годините нещата станаха съвършено различни. Съюзът се превърна в разнородна група от държави с различна степен на икономическо развитие, различна степен на производителност на труда, различно заплащане, различни данъци и прочее и прочее. Случаят с Гърция, например, няма как да не споменем дългата история на тази държава с фалити и държавни заеми. Няма как да не се помни високата инфлация там от времето преди влизането в Европейския съюз, за което сега се говори, че е станало с фалшифицирани показатели за икономиката. Гръцките държавни книжа винаги са имали по-висока лихва в сравнение с тези издадени, например, от германската държава. При наличието на общата валута обаче, тези разлики могат и да се стопят при определени условия. Високият ръст на цените на недвижимата собственост провокира неистов интерес към кредити, който в крайна сметка беше в основата на финансовата криза от двете страни на Атлантика. Намалелите приходи в бюджетите от строителство и недвижима собственост, рязко увеличената безработица, доведоха до огромни бюджетни дефицити именно в страни като Гърция, Испания, Италия, Ирландия, Португалия. Така те попаднаха в нещо като порочен кръг. Кредиторите губят доверие, лихвите по суверенния дълг растат, като подриват бъдещия растеж, това пък води до нова загуба на доверие, до ново повишаване на лихвите и т.н. Сега финансистите и политиците в Европейския съюз търсят изхода от създадената ситуация, като това при всички случаи означава и съществена промяна, свързана с общата валута. Промените могат да бъдат или в посока на по-нататъчно интегриране на базата на общата европейска валута, като се постигне и обща финансова политика и бъдат създадени общи институции за управление и регулиране на фискалната политика на страните членки, или обратно, в посока на намаляване на темпа на интегриране около еврото и в крайна сметка постигането на един финансово по-свободен, по-либерален съюз, интегриран в различна степен и интегриращ се на различна скорост.